Глаукомата е очно заболяване, което прогресивно уврежда зрителния нерв и води до атрофията му. Болестта е наречена тихият крадец на зрението, защото протича без симптоми и води до пълна слепота. Световният ден за борба с глаукомата е по инициатива на Световната асоциация по глаукома и на Световната глаукомна пациентска асоциация. Първото, с което искам да започна, това е, че трябва да успокоим хората, които живеят с това заболяване. И вече голяма част от тях знаят, че това не е толкова страшно, колкото се смятало преди години. Когато глаукомното заболяване се поддържа с нормалните граници на лягането, когато се следи редовно при лекарите поразяването на функциите на окото, като периферно зрение, като изтъняване на неврофибрилерния слой, тогава хората не ослепяват от глаукома. В тази връзка ние решихме тази година отново да направим седмица на глаукомата, като аз напълно изключвам комерциалния момент. В нашата клиника сме въвели до минимум зависимостта от фирмите и правим го единствено с цел да популяризираме какво е това глаукома, да не се страхуват хората от нея, да се доверяват на нас и по този начин заедно можем да се преборим с това заболяване. Глаукомата е втората най-честа причина за слепота в световен мащаб след катарактата. Изчислено е, че 4,5 милиона души са загубили зрението си поради глаукома и че до 2020 този брой ще нарасне до 11,2 милиона. Данните сочат, че 50% от болните в развитите страни не знаят за болестта си. Уврежданията са необратими. Глаукомата води до атрофия на зрителния нерв, т.е. тя е дегенеративно заболяване и там каквото се отнеме от нея не може да се върне. Целта при глаукомата е да не се стига до тежки промени в зрителния нерв. Затова основният белег за глаукомата това е повишеното очно налягане. Знае се, че около 50% от хората не са диагностицирани. Тоест много хора имат в друго, което искам да споделя с хората, това е, че това не е наследствено заболяване. Тоест не е наследствено обусловено, а при него има унаследяване на причините, които могат да доведат до глаукома. Тоест различни анатомични промени в окото, които след определена възраст могат да доведат до повишаване на очното налягане. Като казах очното налягане, това е най-важният симптом, който води хората при нас, т.е. повишеното очно налягане. В България няма точна статистика за броя на болните от глаукома. По данни на специалисти по очни болести, те са между 50 и 70 хиляди. Все по-често се срещат болни под 40 години. Очните специалисти апелират хората да си правят периодични профилактични прегледи. Навременното диагностициране на болестта дава шанс на пациента да бъде предотвратена слепотата. Цялата следваща седмица в очна клиника Трошев ще се извършват безплатни прегледи.